Какво хора, аз съм Вароня и разцъкваме днеска Ривен бот, тъй като Джангъл и Топ са премейдове и да, някак да играя топ. Да, трябва да кажа. Играя с Тристана. Тимото ни е нуб. Играем срещу Ривен, Ксензал, Кейтлин, Лисин, ето го новия скин на Лисин и Пантеон. Значи, не знам дали ще се губим, не знам дали ще спечелим, но дори не знам срещу кой играем, мисля, че играем срещу Пантеона и Кейт, or Ривен и това. Не знам. Сега ще видим как ще се получи. Стаята май ще взима бъфа. Обаче няма мой сам. Сама. Точно не се спама. Къде е? И аз следвам. Хотим за съседите да помогне на Лесна. Последните секунди. Само help me. Миналите са спълнани. Не започваме играта. И сега ще видим срещу кой играем. Играем срещу... Все още не е известни. Да, Ривен, както се очакваше, по-добра от мен. Защото Ривен е герой, който си купих вчера и все още не мога да играя напълно. Да, Кейтлин. Точно тя предполагах в началото, не бях сигурен много, защото Мантеон съм го виждал бот много пъти. Кейтлин, то си беше сигурен, че Кейтлин ще е... Да, забравя да кажа, играем нормал, не ранкет, нямам 30 ниво. Всъщност аз съм... Аз съм 23-то и 4-то ниво близо. Така. Но... Надявам се това не е проблем за вас. Първо Тимо. То Тимо кой не може да го играе моят чемпион. Не че е нубски, но 23, 21-3, 16 нормалка, така че нубски чемпион е. За мен. Искам и ние да вземем един кил тук, ама... Добре, това беше жестоко страна на Лисин, но... Какво се прави? Не съм много добър. Аз съм нуб, но... Добре, аз как може да ти... Това е било клопката. Да, забравях, че тя има така. Значи ако скоча на Ривенката, така ще убия, ама... Браво. Значи Катерината също е много добра. Не знам също какви левели играем всъщност. Мисля, че играем срещу някакви... Даже не знам дали имат бронз. Но... Така е. Забравя да взема една полшанка поне. Съжалявам, че дъвча, но... Обичам да дъвча. Тимото ще се нафиде до 100. Извините.
Тристаната справя добре срещу Кейтлин сама. Тяхният Ли Син обаче започна да ганква, а нашия явно не се е усетил. Или пък не знае как се играе джунгъл. Но това е само maybe. Сега тя иска да убием. Не, вече са двете. Хари ма Тристано! Тя би един тимейт. Добре, Лицен. Съжалявам, че отдавна не сме качвали, но имахме малко проблеми с компютрите и така нататък. С даскалото. Правихме входните нива. И да, сигурно и вие сте и правили просто сходни нива. Нямаме просто време. Не мога да се изкажа добре. Мисля, имахме време да излизаме, ама да излезем половин един час не както преди, както беше лятото. Стената има повече хилт от мен, май. Да, тя има много повече хилт от мен. Мисъл, 100 хилт повече не е малко. Мене към му оставят на едно, тя може би ще е на 100. Аз. Много ме дразни тази клопка на Кейтлин. Сори, че запънахме. Искам да убием тая Ривен веднъж за винаги, ама Кейта я предпазва. Гадно. Ако сега Тристаната си пусне бомбата, Кейтлин също е на малко. Сега ще вляза в храст. Ето знаех си, бе, мамо стара. Защо винаги трябва да стъпвам точно в клопката й? Че има много шатдаун или 3-0. Бати киловете. Да, Ли си да се сети да ганкне. Ли си на ни е идиот. Добре. 6 лево. Браво на Тристана. Взехме асист. И сме с бахти малкия фарм. Да. Сега казвам, че не мога да фармя. Това се разбира. Само докато ме гледате. Ако бях 6-то ниво преди това, можех да е кейсна, но ще е гадно, смисъл да си го сваляш и знаеш кейс. Това е отвратително. Не, аз не го харесвам това. Много хора го правят често. И Тристана go for kill. Браво. Не можа да стънна за много време.
Сега ще направим random build. Не. Защо ли? Виж как изкочи това. Поне биеше някакъв демейдж, то това не е демейдж. Фък. И да се пусна ота няма да мога да я взема, не пера толкова с демейдж. А тя се връща. Леле. Иска бих си флаш. Мога да я убия на кола, ако Лисина се сети да я стресне. Всъщност ако ние се сетим да стреснем Лисина да я заобиколи. Но най-вероятно Лисина няма да се сети да заобиколи. Тъй като гледам той си би там някакво бъвче или какво прави. Да, виждате ми фарма, 3 фарм, много време. Ривенката бързо я свалят. Тристана е ОП герой, не знам защо още го нямам. Значи, аз не играя за килове, искам само да го кажа. Защото много хора играят за килове и кейсват. Може да си взема, ако искам кила. Не искам, аз не съм такъв. Ако шлите хейтвете, аз хейтъри не виждам, не приемам и това за мен е човек, който не оценява труда на други хора, които може би се трудят с това. Примерно ти изобщо да не снимаш и да кажеш, ами ти си някакъв загубеняк и ще хейтна и някакви глупости. Това за мен не е хейт. Това за мен е човек, който не оценява друг труд. Това за мен е. Почти ние ще щупим кулата. Това не беше направо дума. Почти ние ще щупим кулата. Не беше изречение. Ривенката си изхъби. Но. Не, баг. Окей, Тимо, браво, good job. Не, тя свикнал съм просто така да дъвча и имам, че понякога нерви. Дори може би не понякога. Вау! Тимо си знае как се играе с Тимо. Все пак. Тимо, Но, Тимо. О, браво. Тимо все още фиднат и не кери играта за сега. Тимо Тристана и Катерина керят играта на мен и Лисе. Лисе на 0-2. Много асист. Аз поне имам асистове. До някъде това мисля, че се счита за кил, но до някъде. Нямам полшанки, а Тристаната им скочи. Добре. Това беше лесен кил за мен. Реколвам за айтаме. Те двамата сли ще си бутнат кулата. Да се надяваме, всъщност Кейт би трябвало да избяга, но ако е много иска да умре, ще остане. Да се надяваме, че това ще стане. Да, Кейт иска да умре. И след като си взех вече този айтъм, този не знам как се казва,
Тиамат. Ще започва малко да фармя, тъй като вижте останалия фарм, вижте моя мисъл, Лисин има повече от мен, но той е джунгъл. Моя смеш има повече от мен. Добре, не бутахте търет. Добре. Що на нас не са ни бутнали? Добре. Казах, че започвам да фармя и не съм ги излъгал. Бутаме. Ау, мид, ор. Да. Повече от тимфайтовете. Това ми харесва, защото там взимам и асистове и килове понякога. Понякога без да искам кейсвам. Това не ми харесва много, но се случва и да не го искаш. Като за трета игра с Ривен, мисля, че резултата ми е зле. Всъщност, вие напишете в коментарите дали резултата ми е зле или е добре. Но мисля, че е по-добре от на тяхната Ривен. Не знам, вие ще ми кажете. Аз ще читам на вас. Дракон, ор. No. От Тристан. О, Катерината е пъшнала много. Много. Браво на нея. Мислех си, че Тимото ще пъшне до край, но Катерината също се справя добре. Ох, чакайте да се завича. Навънка е студ. Скачаме им. Това беше мой кил. Това си беше чист. Съжалявам, но се ядосах. Не искам да кейсвам. Ривен. Оп. Бак. Не, Ката, не. Спокойно. Не можа да го стънна, това е гадно. Можех всъщност да го стънна. Избутаме. Fast game. Бърза игра правим. Днес не става доста бързо, мислех, че малко повече ще се забавим, но не се забавихме явно. Добре, Тимо, браво. Тимо, дабл кил. Браво на Тимо всъщност, защото това до някъде ни помага с пъш, разбираш? Разбирате ли, защото когато нали, ги убие, ни помага да бутнем кула, но тъй като нямахме много минани, всички реколнаха, само аз станах. Нямаш смисъл да бутам, защото ще умра. По-добре да не фидвам, отколкото да пушвам. Не се знае обаче дали ще победим, може да ни обърнат. Макар че не са щупили една кола, водим ги по кули, по килове. И не знам, може пък да ги нафидим. Макар че не ми се иска. Изобщо.